Записваме. Мини после към средата. Чеки павката долу. И сега ще ти пуснем... Аре, павка. Аре, павка. Ти не си гледал тук до Руслан Кап, нали? Не го е. Чекай. Аре, как таки си го ждял? Ай, изяде го! Пали го! Само надържи се. Изгледайте го целото, заедно. Не мога да целото, аз това е отвратително. Толкова ужасно. Се наява в слайна.